Но пък когато човек има пълната картинка от самото начало, много по-леко успява да предвижи всички моменти по реализиране на един проект. Може би като заблуда номер едно бих посочила, че поне в моят персонален опит, дизайнерите около мен в някакви моменти намират за съвсем естествено и редно да не дават насоки и приемат по презумпция, че ние разработчиците знаем как да направим нещо. Това ти си дизайнер, аз съм дева. Да. Сядаме и казваме, добре, дай да си измислим наша си конвенция, която за нас работи. Тя за Пешо, примерно, няма да работи или няма да му е позната, но тук това, към което се стремим, е да имаме един език, на който работим, така че да се разбираме. Нито дизайнера трябва постоянно да чука на вратата на разработчика и да го пита, айде, какво стана, кога ще ми го пратиш този демо линк, искам да видя. Нито пък разработчика трябва непрестанно да го залива с неща. Една от основните грешки, която така се повтаря и се повтаря и се повтаря. Имаме една резолюция оттам насетне. Той разработчика ще се го нагласи.